Привет, привет! Отново в Световния мобилен конгрес. Тук за първи път хващаме в ръцете си V30 на LG. V30S, ако трябва да бъдем съвсем коректни. Доста приятен дизайн, тънък телефон, супер ярък дисплей, което е първото нещо, което ми направи впечатление. Тук осветлението е доста силно и въпреки това цветовете на екрана са изключително живи и ярки. Доста приятно устройство, много се надявам да успеем да го видим и в България. Двойната камера, позната ни от предните модели, очевидно отново е тук. Сензора за пръстови отпечатъци е на гърба, което по принцип е предпочитано за мен място. Bang & Olufsen е музиката в смартфона. Какво още имаме тук, да ви кажа като спецификации, имам ги извадени, ще ги споделя и с вас, макар че ги имаме в новината, която пуснахме. Малко не успявам да го пипна, понеже си гледам в екрана на телефона. Така, малко май заби, ама нищо. Така, значи имаме 6-инчов екран с QHD, който заби леко, сега ще го пуснем пак, случва се това, рисковете на живото предаване, както се казва. Камерите отзад, да, първо да кажем за дисплея. 6-инчов QHD резолюция, 2880 на 1440 пиксела, което на практика представлява 538 пиксела на инч. Екранът е OLED Full Vision, серията на LG. Така, камерите са 16 мегапиксела с стандартен ъгъл и 13 мегапиксела с по-широк, познато ни отпреди. Апертурата на едната камера е от 1,671 градуса ъгъла на преглед, а до апертурата на другата камера, която е 1,9. Общо взето знаете, това си е традиция за LG да поставя такива камери. И като лицева камера имаме 5 мегапиксела с широк ъгъл от 90 градуса, така че ако си правите селфито, да могат да се съберат повече хора на тях. Модела работи с 835 чипсета на Qualcomm Snapdragon. Мобилната платформа, която е добре позната и от други апарати, има 6 гигабайта RAM и 128 гигабайта вградена памет, които за щастие могат да се разширят чрез използването на карта с памет до 2 терабайта. Батерията на устройството е 3300 мАч. Няма как да сме сигурни това за колко време стига с този екран, но е похвално, че батерията със сравнително голям капацитет е намерила място в това тънко устройство. Тук няма характеристики относно това колко е голям, широк и тежък, но мисля, че ги има официално. Леко е, макар че телефона се чувства се здрав, макар че това мисля, че не е метал, по-скоро е пластмаса. Готиното е, че е издържлив на вода и прах. Какво още има звук, който казахме от Bang & Olufsen. Сега да разгледаме вътре какво има. Доста така приятен, чист, бих казал Android. Menu-less дизайн, както се казваше. Продължават да разчитат на него. Мисля, че от настройките има възможност да си извадите менюто, както и на някои други телефони. Тук има познатите неща. Сега ще им скоро Android-те. Мисля, че е с Oreo. Не съм почти сигурен, но все пак нека да погледнем. Малко по-различно са разположени нещата при LG. Позабравил съм малко, макар че преди ползвах доста. Така, виждате, това е стандартното меню с настройки. Тук горе имаме Sound, Display, General. В General е може би това, което търсим. Доста настройки. About Phone, точно така. Както виждате, V30S Plus. Версията на модела, Software Info, Android 8.0 Oreo. Така нататък, някой ако му е интересно, може да погледне тези неща. Аз ще си позволя да направя, макар че не е съвсем, може би, коректно, не знаем дали е с последния софтуер на камерата, ще си позволя да направя снимка. Отново имаме възможност за използване на ето едната камера, както беше още от G5, другата камера за по-широк ъгъл, ако искаме да хванаме на нещо повече, ето едната е тази, другата е тази. Тук е много добро осветено, доста трудно е за камера тест. Виждате, общо взето, тези букви, които са пред нас и са доста малки, как се разчитат. Има усещан за LG телефон, доста приятен, на мен ми харесва много. Изключително ще се радвам, ако го видим в България през тази година. V ни е любимата серия по принцип и
нямам търпение да го ползвам за малко по-дълго, така че да придобием впечатление, да напишем ревю. Мисля, че е едно хубаво устройство.